Здравейте хора! Казвам се Борис Игнатов и днес ще ви представим новата напитка от зелено блокче. Тя се казва Зелен бандит. Тя е малко червена. Така сме я приготвили, но това не значи. Това нищо ли не значи според теб? Не. Това не значи нищо. Сега нека да я тестваме. Много е вкусно. Исках да ви кажа, че съставките са тайни и няма да ви ги кажем. Ама... хората ще се ядосат ли така? Ако искате ми пишете в коментарите и аз ще ви ги харесвам, ако пишете някакви положителни неща и спазвате правилата. Затова харесайте нашите неща, харесайте нашите видеа и слагайте лайк и subscribe. Благодарим ви. Довиждане от мен.